Книгата Пасажер 23 ни разказва за един заплетен случай, който години наред е потълван. Как е възможно безследно да изчезват пасажери от круизните кораби? Мартин Шварц е полицай под прикритие. Жена му и синът му изчезват на круизен кораб султанът на моретата и Мартин прави всичко възможно, за да ги открие. Ще се захване с нещо рисково и непознато. Един ден получава обаждане с предложение отново да се качи на круизен кораб, за да разбере какво се е случило с семейството му. Мартин решава да се качи на борда, където разбира, че е изчезнало преди седмици момиче се е появило отново, носейки мечето на сина му в ръце. Психотрилърът Пасажер 23 предлага на читателите заплетена сюжетна линия и неочаквани обрати с гарантирано напрежение от първата до последната страница.